до ден, който те вече стават факт, когато влезат в ръцете на политиците и ги връщат оръжие към нас. Как става тая работа? Има създадени корпорации, които постоянно анкетират нас хората, ежедневно. И всички тези статистики се съхраняват до даден момент. Обещанията на политиците, които ние вече ги наричаме празни обещания, всъщност не са толкова празни. Те са точно това, което ние искаме да чуем. Точно това, което ние сме заявили да чуем, макар и не пряко. В България никога не е имало демокрация. Тя е била само представителна. Демокрацията идва от древна Гърция и точно тогавашният град-държава процъфтява в точния смисъл на демокрация. А тя днес се нарича пряка демокрация. В сегашния му вид гражданинът вече не е фактор. По-скоро се използва като данъчна касичка и подчинен на лидерите си. Това е демокрация на килограм. Правителствата избират от безформена публика избирателите, спечелени с лъжливи обещания. Фокус групите ни изследват реакциите на хората при различни въздействащи фрази. Статистиката за най-наболелите обществени проблеми изграждат основната демагогия. Кандидатите наемат пиар компании и маркетинг фирми, които излъсват имиджи. Дебатите се превръщат в нагла размяна на риторика и въздействащи фрази. Валутните финансови бордове се манипулират, за да се подсигури при избирането на управляващите. Ето това е демокрация на килограм, за което ние вярваме, че е истинска демокрация. Ето какво пише един прочут за последните 23 години в България. След 23 години политически експерименти, вместо пазарна икономика и парламентарна демокрация, българското общество получи пазарна демокрация и парламентарна икономика. Институтите се превърнаха в придатък на парите, за да може българският модел да работи гладко, ефективно и контролно. Тези две изобретения на българските политически и икономически елит са причина за бедността и корупцията в българското общество. Бедността е доказателство за това, че икономическите отношения в страната не произвеждат просперитет и благосостояние. Корупцията е единствената схема за създаване на частен икономически ресурс и осигуряване на просперитет за най-близкото обкръжение на семейства, фирми, близки, заслужили приятели и съдружници. Политическият монопол създаде икономически монополи. Парламентарната икономика създаде изкуствена бизнес среда, в която виреят само правилните фирми на правилните хора. Политическият елит осребрява властта си, като използва бизнес модели, основаващи се на финансиране с държавни и обществени средства. Тяхното поддържане и защита се поемат от държавните и обществени институции. Страничният продукт от този модел дълго време беше концентриран само в политическия контекст. Политическата апатия, изборно въздържание, граждански инхализъм. Последствията в икономически план обаче взривиха обществото. Затова сме тук днес. Хората спряха да вярват в смисъла на икономическа дейност, предприемачество, наемен труд, производство, търговска дейност. Средният дребен и най-дребен бизнес отдавна са изкуствена кома, причинена от така наречената финансова стабилност за държавата. Оказва се, че на българските граждани са отказани фундаментални човешки права, правото на политическо представителство и правото на труд и стопанска дейност. Институциите, които трябва да гарантират нормалната държава, работят не за полза на обществото, а за интересите на обществениците. Дефицитът на работещи институции и правилата са отворили ниша за създаване на квази или неформални институции. В правотата в държавата България е по-лесно да се обърнеш към телевизионно предаване, наречено "Господари на ефира", отколкото да търсиш съдействие от някаква институция, в чиито задължение е това нещо, за което те получават заплати от нашите данъци.
Предполагам вече всички знаете, че нашият президент свика съвещание за създаване на така наречения Общински съвет, за да консултира скорошното служебно правителство. Но какво се случи там? Миналият президент и неговите приятели, за да тушира създалото се напрежение, вчера президентът Росен Плевнелиев обяви създаването на Обществен съвет към новото служебно правителство. Неговата функция ще е конструктивна и той ще има право да прави предложения, които да влизат в дневния ред на служебното правителство. Един такъв съвет не е лоша идея. Със сигурност е по-добре от сегашното положение. Но всичко зависи от преотвърдяването на тези идея в действителността. Защото и най-добрата идея може да бъде опоручена с лоша реализация. Точно там вкараха тези, които са отговорили за нашето положение. Свикаха само 10 човека от протестиращите, тези, които ги представляват. А останалите 25 бяха разни олигархи, представляващи интереса само на монополите. Да се върнем наистина за демокрация, като пряка. Когато гражданинът решава всички политици, тогава политиците стават излишни, тъй като тяхната работа е да решат вместо другите. Политиците представляват други хора. Властта да решаваш за другия власт, а именно властта, а не политиката ражда корупцията. Да представляваш други, ще премахнем и корупцията. Никой няма право да решава от името на някой друг. Политиката ще се прочисти от лицемерие и конспирации. Когато всички граждани решат всички политики сами, тогава виждаме една друга политическа система, наречена пряка демокрация. В такава решаваме. Никой не е платен, за да решава. Всички граждани участват пряко при вземането на всички политически решения. Няма избори, парламент и правителство. Всички граждани участват пряко в управлението и контрола на всеки социален аспект, като здравеопазването, образованието, финансите, селското стопанство, транспортът и така нататък. Как може мнението на хората да бъде образовано? Как хората могат да изградят винаги по-добро мнение и преценка за политически въпроси, които няма никаква наука? Има само един начин. Упражнявайки политическа власт, дискутирайки и вземайки решения. Единствената възможна форма на демокрация е пряка демокрация. А именно демокрация, в която хората решават за себе си и не чрез неотзиваеми представители, някои политически системи не може да излекува всички политически проблеми. Да се вярва в такива лекове е опасно заблуда. Няма един единствен лек. Премахването на властта ще реши много политически въпроси, но не и всички. Когато всеки гражданин може да предлага, дебатира и решава по всеки въпрос, и никой няма власт да решава вместо някой друг, тогава премахваме властта на политиците. Политическата власт действа като наркотики. Тези, които го получават в държави, корпорации, църкви, общини, училища, семейства, се пристрастяват към него. Те трябва да бъдат третирани като зависими, които биха направили всичко да се набиват наркотика. Много политици купнеят за власт заради самата нея, но дори и малко, които я използват за да подобрят обществото, ще направят всичко, за да я задържат. Пряката демокрация премахва политическата власт, като забранява на всеки да гласува вместо от името на някой друг. Ако трябва да обобщим демокрацията, пряката демокрация, последния начин. Всеки гражданин във всеки един момент има правото да предлага, дебатира и решава по всеки въпрос. Това премахва политическите власти на представителите. Тяхната власт да решава вместо други. Дали гражданите ще се възползват от това си право, зависи от самите тях. Ако трябва да съм по тази логика, ние не избираме личности, не избираме управляващи. Избираме някакви си цветове, които вътре в самите себе си
се подреждат по такъв начин, както искат те. Явният трик, че в листите се слагат нови лица, които са непознати за нас. Ги виждаме само в хубавата им страна, а след тях слагат тези, които са заможни и които се подчинят като малка агънца в парламента. Ще дигат ръчички и ще казват за, когато каже лидера. Това е положението. Затова, ако системата се промени и ние почнем да правим избори в мажоритарен принцип, тогава вече можем да избираме личности. Но само това няма да помогне. Трябва и прозрачност. Всеки един, който се кандидатира за някакъв висок пост, било то политик, министър, началник на някакви звена, институции, неговото досие трябва да бъде абсолютно поставено в пространството, за да бъде видяно от хората. Да видят какво е правил този човек преди годините. Откъде е тръгнал, за да стигне до там. Сега вече всеки от вас, предполагам, вече знае, че почти всеки един политик има едно досие, наречено в Държавна сигурност. И положават само да се избират такива. Затова трябва да помислим. Дали тази маневра за бързи избори не беше предназначена, за да се стигне до там, че да останем задължени пак да изберем между същите. И да се върнем от там, където сме тръгнали пак. За да няма нови формации, за да няма гласност към тези неща. Когато бащата на държавата, президентът, господин Росен Плевнелиев, ни обещаваше, че всеки един глас ще бъде чут и послушан и ще се взема предвид исканията, той го каза по такъв хубав начин, със сигурност гарантирам, че зад него стоят много големи пиар компании.